Махам в кабинет. И два. Ето, Петър, Просто имам доказателство, че ме е подгонил. ама Петър, знаеш, първата клавна, тук в дупката отзаде. И си тогава чак да подгониш. Не, първо по крака беше. Моите теслата са винаги седат една до друга. Първо по крака ме клъвна, когато тичаше към мен. Ама не беше телефон в мен да го заснема. И сигурно си има лаки отдолу и той. Ами да, имам тук. Ето. Да, ето. Ой. Бегам. Сидит. Ама са си дигнали крилете. Моята само си търси храна. Нема ли вече да... Чакай да снима твоите кокошка. Нека лови под камъка. Ти видя как Петър. Видя как слюнката. Не тука. Напли ми телефон. Не тука. О, вижте какво аки има. Какво е? Виж на камерата. Ей, това тука. Вече 2 минути снимам. Опа.